Здравейте, аз съм Петър и както невероятният и неповторим български поет с пълното богатство на езика ни е успял да изрази, съм просто един нормален софийски дръжчо. И сега ще се опитаме да вникнем в истинското значение на срещата между Путин и Тръмп. Разбира се, много от вас ще отбележат, че смисъл в тази среща изобщо няма, че поради военните реалности на терен няма никаква логика Путин да иска мир, че желанията му за признаване на територии, които дори не контролира, са толкова абсурдни, че задължително щяха да бъдат отхвърлени, ако не от Тръмп, то поне от Зеленски. И разбира се, бихте били напълно прави. Аз дори бих стигнал по-далеч. Цялото това фиаско в Аляска, между другото фиаско в Аляска е словосъчетание, от което много се гордея. Много хубаво ми звучи. Ми напомня за един роман на Джозеф Хелър. Нещо се случи. В него главният герой мрази работата си, ненавижда жена си, която се превръща в алкохоличка. На здраве, между другото. Освен това, постоянно малтретира вербално на хохърата си дъщеря тинейджърка, че дори и на сина си, който малко от малко харесва, непрестанно намира някакви кусури. Но най-вече ненавистта е отправена към самия него. Изразена е чрез самосъжаление и непрестанна омраза към собственото аз. В смисъл, повече от всички други, главният герой мрази самия себе си. И това се вижда в безкрайните му вътрешни монолози, които рискуват да досъдят на читателя, защото непрестанно се повтарят. И той много мрази човека, който е, човека, в който се е превърнал. Обаче, въпреки самосъжалението и омразата, въпросните не водят до някаква промяна в живота му. Накрая на романа той продължава да работи същата работа, която мрази, да е оженен за същата алкохолизирана съпруга, която ненавижда, и да има също толкова токсични отношения с жена си. Да, сина му умира, но той подозираше в целия роман, че това ще се случи рано или късно. И дори това не доведе до някаква промяна. Демек, нещо се случи, цялата тази омраза към азът, за да може нищо да не се случи. В смисъл, нали сеща за уния хора, които все ви говорят, че ще спрат цигарите от утре, че от утре ще започнат да спортуват активно, че от утре ще започнат да се хранят здравословно и така нататък. Аз, разбира се, не съм от тях. Аз никога не бих започнал да се самозаблуждавам, че ще започна. Но както е, за тези хора тия неща остават само приказки. Обаче тия приказки служат като успокоение на гузната им съвест, че не извършват действието, което им се иска да извършат. С други думи, може да не съм започнал диетата, която искам да започна, може да не съм спрял цигарите, може да съм лежал цял ден на дивана, гледайки Netflix, но поне имам намерението утре да започна. Цялото това вербално самосъжаление и желание за промяна нямат никаква функция, освен нещата да останат непроменени, обаче съвестта чиста. Също наблюдавахме и в Аляска. Тръмп можеше да наложи вторични санкции на Русия, можеше да засили военната помощ за Украина, която фактически е спряна от идването на вас. Но това никога не е било целта на въпросното мероприятие. Целта на въпросното мероприятие беше
именно нещо да се случи, за да може да не се случи нищо. Всичко да остане по-старому, обаче съзнанието освободено от вина. И въпреки това, възприемайки напълно тази гледна точка, която разбира се е обективно вярна, рискуваме да останем слепи за символичното значение на въпросните събития. Символиката в политиката е средство за комуникация, отправена към популацията от властта, която може да не е максимално ефективна, защото все пак зависи от начина, по който е интерпретирана или дали изобщо ще бъде интерпретирана, но за сметка на това може да си позволи да е максимално радикална. Именно защото никога не е изречена. Пример за това е как в детските градини в Русия наблюдаваме военни паради на деца, облечени в военни униформи. Посланието на режима в Кремъл тук е ясно. Гответе се за дълга война с колективния Запад, в която дори и синовете ви рано или късно ще вземат участие. Война, която е крайно необходима на въпросния режим за неговото оцеляване и е една от, ако не и основната причина за започването на конфликта в Украйна. Разбира се, това послание е прекалено политически рисковано, дори за автократ, какъвто е Путин. Затова е по-добре, вместо да бъде изречено, да бъде символизирано. По този начин популацията свиква с него, асимилира го и то започва да се нормализира все повече и все повече, всеки път, в който бива повтаряно. Ако то бъде директно изречено обаче, рискува ответна реакция от въпросната популация. Именно защото е прекалено директно, прекалено изречено. В този контекст трябва да разглеждаме символиката в срещата на Путин и Тръмп в Аляска. Но тук няма предвид само това, че самата среща нормализира Путин и неговата имперска политика. Но хайде преди това да се гледаме и да обърнем внимание на някои от действията в вътрешен план на Тръмп, както и на риториката му в външен. От началото на мандата си Тръмп успя да направи няколко резки завоя към автократизма, доколкото разбира се системата в щатите го позволява. Неколкократно заведе дела шамари към критични към него медии, които дела целяха всяване на страх във въпросите медии и всяване на страх към това да бъде критикуван изобщо. Един вид, помислете си много добре колко точно ще ви коства отделянето на ресурси за тези дела, дори когато ги спечелите. След това се опита да игнорира решение на Федералния съд, според което Килмър Абрего Гарсия трябваше да бъде върнат в щатите, след като незаконно бе депортиран в така наречения Салвадорски ГУЛАГ. Все пак го върна въпросният Гарсия, но само когато общественото мнение започна да се обръща прекалено много срещу въпросната депортация. Освен това, федерализира Националната гвардия и я изпрати срещу протестиращите срещу безумната му политика за депортация в Калифорния. А сега, тези дни, изпрати Националната гвардия в Вашингтон, ушким да се бори срещу престъпността. Само дето тя, въпреки известното покачване през 23-та година, спадна през 24-та година, спадна и през 25-та година и дори в 30 годишен план е рекордно ниска за въпросния град. Един вид. Внимавайте срещу какво ще протестирате. В външен план Тръмп говори за анексиране на Гренландия, защото е в
американския стратегически интерес, пак кавички, както и за присъединяване на Канада към щатите, в превръщането и в 51-я щат. И ако това не ви е достатъчно, нека прибавим и тестването на общественото мнение, което представляваше целия флирт с идеята за трети мандат. Както той сам каза, екипът му обмисля начини за заобикаляне на Конституцията, която, разбира се, позволява само 2 мандата. Такива изказвания, също като символиката на децата в военни униформи, след нормализирането на съответната идея и привикване на обществото към нея. И тъй като споменахме символика, нека вече, имайки обаче предвид цялата тази информация, да се върнем към символичния смисъл на срещата между Путин и Тръмп в Аляска. Основните неща, които заслужават нашето внимание, според мен, са 2. Първото е мястото на провеждане на въпросната среща. И второто е първите минути от нея, буквално от посрещането на Путин от Тръмп до влизането им заедно в бронирания автомобил, наречен Звярат. Първо, както знаете, Аляска е територия, която през 1867 година е закупена от щатите за цена от $7,2 милиона. Тук, както брилянтният британски историк Марк Галиоти отбелязва, посланието е пределно ясно. И то е, че преначертаването на граници е напълно нормално и приемливо, стига силата, била тя финансова или военна, да е на твоя страна. Второ, забелязахте ли, това ми е много забавно лично на мен, забелязахте ли разликата между килимчето на Путин и килимчето на Тръмп? Килимчето на Путин беше много по-тясно от килимчето на Тръмп. Това лично аз, в смисъл, килимчето, по което той трябваше да се предвижи от самолета си до чакащият го за ръкостискане американски президент, беше много по-тясно от килимчето, на което въпросният американски президент го чакаше. Това аз отдавам на грандиозният нарцисизъм на Тръмп, въпреки че Путин, разбира се, е извор на така наречения narcissistic supply за Тръмп. Но хайде да не се отплесваме в термини от психологията. Важното е, че веднъж слязъл от самолета, дори и по по-тясното килимче, символът на автократизма и имперската политика, буквално имперска, дори не неоимперска, а буквално имперска политика в 21 век, се здрави с лидерът на свободния свят, заедно се отправиха към американския брониран звяр, вървейки по широкото американско червено килимче, и заедно седнаха във въпросния автомобил, разменяйки си усмивки, предполагам ласкателства и може би шеги. Тук посланието също е пределно ясно. Не просто нормализирането и приобщаването на един военен престъпник и автократ, но и заедността му с лидера на свободния свят и приобщаването на въпросният лидер на свободния свят към автократизма и имперската политика. Тръмп се опитва, да бъде първият автократ на Съединените американски щати. Тази среща много очевидно се опитваше да не го намекне. Дали ще успее е друга тема, но честно казано ми е много интересно каква би била реакцията сега на политици като госпожа Меркел, които смятаха, че чрез икономическа интеграция ще успеят да превърнат Русия в западна държава. Защото се оказа, че
По-скоро изтокът няма да се превърне в запад, обаче западът може да се превърне в изток. И за съжаление тук не говорим само за щатите. Припомнете си само Марин Ле Пен във Франция, възходната алтернатива за Германия, Найджел Фараш, който между другото води във всички социологически проучвания в Великобритания. Да не говорим за потенциална коалиция от Възраждане и представящият се за антикорупционер, може би влизаш в бъдещето в политиката Радев в фронта ни България. Истината е, че дори в Европа сме потенциално на един изборен цикъл от Тръмп. И ми се щеше да завърша с нещо положително, обаче май просто няма как. Надявам се следващото видео да е за причините за надигането на авторитаризма в света, или по-скоро в Запада, или по някоя по-приятна тема, като някой филм или някоя книга, но реално погледнато в предвид идващата среща на Тръмп с Зеленски и европейските лидери, се боя, че новинарският цикъл отново ще ни завлече в нежелана от нея посока. Разбира се, едно не може да се отрече на господин Тръмп, и то е, че е великолепен контент креатор. Благодаря и лека вечер или приятен ден.